Изобщо няма да ви казвам честит празник, защото вие в тази възраст до 13 години сте си направо родени философи и професори. И аз тук съм си поканила при мен на гости една малка барборана, която се казва Василена. Васи, ще ми кажеш ли трите си имена? Кажи ми трите си имена. Василена, Мирова, Милчева. Милчева, я погледни натам, да можеш да помахаш на всички. Я помахай на всички, които те гледат. Искам да ви кажа, че Василена иска да стане... Я кажи на всички ти каква искаш да ставаш, Васи, като пораснеш. Кажи ми. Нали ми каза, че искаш да ставаш певица? Така ли е? Да. Добре, а сега ще изпееш ли песничката, която си подготвила за всички дечица, които ни гледат в момента? Да. Айде. Когато сутрин стана, започвам да играя за музика и танци. По цял ден си мечтая, пред радиото пея. Когато съм сама и често се смея, в къщи на ума. Мама, татко, баба, чичо ме смеят на ума. Много да не тичам, да не чуват моя глас. Много. Я ми кажи, ти знаеш ли тази песен, кой я изпълнява? Не. Как не знаеш една известна наша българска певица? Знаеш ли? Лили? Лили Иванова. Вие сигурно сте познали тази песен в това страхотно изпълнение на Василена. Обаче след като ми е на гости в късметлийско балонче, няма как да не я поканя тя първа да участва в нашата игра и тази събота. Василенка, Васи, ти кой балон ще си избереш? Червения? Да. Чакай да видим сега. Ти стой тук, аз да видя какво въпрос, че ти се пада на теб. Естествено, това е най-лесният въпрос. Васенка, я се обърни насам и ми кажи, знаеш ли кой носи подаръците на Коледа? Един дядо такъв с червена шапка, с брада, как се казва той? Дядо Коледа. Разбира се, дядо Коледа. И ще ти кажа каква е твоята награда. Това е един комплект Щуромания. Това е един комплект, който е осигурен от карнавален магазин и е комплект за най-веселия домашен празник. Ти на Коледа ще получиш ли много подаръци? Я ми кажи. Да. Добре. И какво ще си пожелаеш още на Коледа? Да станеш голяма певица, а? Естрадна, искаш ли? Да. Добре, хайде, свалям твоя микрофон. Тичай там при тати, защото пък останалите деца, хайде, тичай при тати, са нетърпеливи да продължим с късметлийските балони.